word we've only heard, but can't begin to know the meaning of. And yet, we're not too young to know this love. Тук има ли нещо, Валя? Това ще е бара. Доби на този етап всичко прилича спокойно на протеста, като изключим един малък инцидент, когато протестиращите бяха пред Министерски съвет. Тогава ние видяхме и показахме на живо в ефира на БНТ как една група провокатори, около стотина яки момчета, влязоха необезпокоявани и неизолирани от полицията в този протест. Другият въпрос е, че вътрешният министър трябва да каже защо. Тя няма никаква връзка с своите избиратели по никакъв начин. Тя няма реален усет за това всяко нейно действие, какво защото ние станахме свидетели не само на една единствена партия, която е направила това, което изкара хората на тази скандална, това скандално назначаване на господин Пеевски, общо съгласие при партии, които очевидно, че или нямат електорат, или не знаят какво електората им мисли, което още веднъж показва какво всъщност е болестта на нашето време. Пълна липса на желание, пълна липса на комуникация, пълна липса на реален усет на управляващите, къде живеят, какво е реалното състояние на хората в държавата и за какво става въпрос. Тук на улицата няма цвят. Тук можете да видите обединени всякакви крайности. Тук няма леви, десни, централни.